Аз предлагам да ви предложа едно великолепно видео с един парекселанс интелектуалец. Много цветен човек. Става дума за Гого Лозанов, който обяснява как преминава и как преживява изолацията заедно със своето семейство и дали е полезно да се четат книги и да се гледат филми, в които се разказва за бедствия. Значи нещо смислено ще имаме. Да, това исках да кажа. Добре ме разбрах. Трябва. Хайде да си ходим ние с тебе. Не, не, чакай. Да видим Гого Лозанов, струва си. Да. С Гого Лозанов се срещаме, както винаги сте с папионка. Колко пъти пренаредихте всички папионки, откакто си седим вкъщи? За съжаление, сега тук вкъщи не ми идва много с папионки, макар че всяка вечер слагам папионка. Галя, моята съпруга, нарежда масата, достатъчно е приятна като гледка. И се опитваме да се държим така, все едно, че всичко е нормално. Макар, че не е. Аз видях, че вашата съпруга Галя си е направила фейсбук профил. Тази социална изолация е съвсем различна от това, което би била преди 20 години, да кажем, заради интернет. Пренесахме се в виртуалния свят почти изцяло. А и фейсбук като че ли е създаден по команда на генерал Мутафчийски. Защото създава едновременно пълна социална дистанция и активно социално общуване. Вас не ви ли дразни това, че във Фейсбук е пълно, първо главно с генерал Мутафчийски и второ с страшно много новини, които ни натоварват? Информацията има две страни. Едната е именно информационната, другата е психологическата. В съвременния свят, за да можеш да защитиш от едно бедствие, първо трябва да знаеш какво е и второ трябва да ти кажат какво точно да извършиш. По отношение на психологическата страна, действително това е един много труден баланс. Кога да спреш с информацията, защото тя си е свършила работа и ако продължи още малко, почва да се превръща в травма и да увеличава общата тревожност. В крайна сметка, медийния пазар, заедно с пазара на лекарства и още няколко други пазара са тези, които кризата не само не ги ограничава, а обратно стимулира. Това е спекулантство. Това не е честен начин да си изкарваш хляба на този пазар. Честният начин е да информираш с цел да помогнеш на хората, а даже когато хората са в карантина, стоят затворени по къщите, много е важно медията да може да играе и терапевтична роля. Да помогне на психиката, да се опита да ги забавлява по някакъв начин. Така че шегите с генерал Мутафчийски с цялата ситуация във Фейсбук в някакъв смисъл са психологически изход. Аз видях така шега във Фейсбук, където пишеше, ако смятате, че ви е тежък живота, четете руска литература, там на всички има много тежко. Каква литература да четем, за да не ни е тежко? Аз не смятам, че по време на големи бедствия е хубаво да се чете литература за големи бедствия. Аз съм даже в някакъв смисъл изненадан, че една от най-четените книги, например, се оказва Чумата на Камю, в която именно става дума за един затворен град, в който жители, голяма част от тях умират от чума, заразявайки се един друг. Разбира се, тя е показателна в много отношения за ситуацията на такъв тип карантина, за това, което се случва. Тоест, ти можеш да видиш образи, даже да се опиташ да разпознаеш съвременните им български варианти и вариации, но литературата трябва да те води някъде извън непосредствеността на твоето съществуване. Това е много интересно, което каза накрая, обаче аз не съм съвсем съгласна. Трябва да ви кажа, че аз лично хванах чумата тези дни и препрочетох отделни откъси. Включително отново гледах Заразяване на Содърбърг и ще ви кажа защо го правя. Просто психологически имам някаква потребност да си припомня истории, в които са попадали подобни на нашата днес истории. И да видиш как се преминава през тази история. Още повече, че в повечето от тези сюжети тази зараза се появява изведнъж и изведнъж изчезва. Точно както става с испанския грип. И въпреки, че чумата е писана още 47-ма година и че Камю казва, че става дума всъщност за нацизма и че това е алегория на нацизма, не можеш си представите сякаш се описва сега каквото се случва. А не е ли по-добре, Криси, да четеш нещо, което в заглавието си съдържа страшна епидемична опасност, а пък съдържанието не е съвсем като любов по време на холера? Да, може и така. Не, обяснявам, че... Масово хората наистина посягат към
такива филми, очевидно имат някаква потребност и може би е тази да видят, че въпреки всичко, света продължава след това. И всичко ще бъде добре, независимо от тая страхотия, която ще прочитат или която ще видят. Защото чумата в момента в Испания, Италия и Франция, това е най-четената, нови издания се правят на книгата, най-четената книга. Давай, Бан. Иска да кажа нещо, което мен много ме изненада. Не знам дали съм ви го споменавала, ще се извини, ако се повтарям, но в България, в платформата HBO Go, едно от най-гледаните неща, му се вдига рейтинга, е Чернобил. Наново започват отново хората гледа да гледат Чернобил, което странно е. Аз наистина нямам такъв вътрешен порив в момента да посегна към такъв тип кино или такъв тип литература. Аз си спасявам душата с четене на поезия. Избрал съм си 20-тина книжки, които отдавна не съм препрочитал, на Фотев, на Борис Христов, на Константин Павлов. Знаеш ли колко добре ми действа това? Не знам, може би е желание да си създам някакъв душевен и психологически балон. Може би е, защото имам нужда от повече красота и някакво отвличане, но за мен това работи. Ами може би красота може да си седаме и в бита, тук го имаше и в интервюто, нещо, което каза Гого Лозанов, че вечер правят красива трапеза, сядат, той си слага папионка. Страшно ми харесва. На мен също много ми харесва и си мисля, че така трябва да бъде в ежедневието. Прекрасно нещо е поезията и книгите, нека ги четем, но в бита също има красота. Да. И ние трябва да я поддържаме и да. Аз съм категорично за и тези хора, които умеят да, така, да се връщат към навици и навици, привички, които са били характерни до преди време, е добре да го правят, защото така се създава в тях усещането, че не е толкова ненормален живот им. Разбира се, не всеки може да сложи папионка вечер на масата. Това е характерно за Гого Лозанов, когато не можеш да си представим без папионка. Но все пак може така да се облечеш по-прилично, може да запалиш свещи, може да подредиш хубава маса. Само да кажа, не просто да се върнем към нещата, които сме правили, а можем сега да започнем такава традиция в домовете си, която обикновено няма време. Се нямаме време за нищо. Сега имаме време да подреждаме красиви трапези, да ги украсим по хубав начин, да се облечем елегантно. Аз обичам такива неща и затова си намирам време и иначе, но пък сега си мисля, че всеки може да си създаде нещо такова в дома. Да, като започне всичко, нормалния ритъм на живот, сигурно няма да има време да го прави всеки ден, но един път в седмицата може да си казва, това е нашата красива вечер и да се прави. Абсолютно съм за. А хората, които смятат, че изолацията, в която живеем в момента, трябва да е истинска, а не само на думи и само да кажем, че сме затворени в нас. Наистина ние трябва да се изолираме от това, което се случва навън, ако искаме да оцелеем до края му, защото наистина психологически ще ни се отрази твърде много. И в този ред на мисли, просто е хубаво, както казваш, да правим неща, които по принцип нямаме време. Например, всеки му се случва да иска да понаучи малко някакъв език. Нали? Не е казано, че веднага ще проговорим. Да. Но сега има много безплатни курсове в интернет. Започнете да учите някакви думички на някакъв друг език, който винаги сте си мечтали. Както правя аз с италианския. Гледайте сериали. Има наистина невероятни сериали. Но неща, които да ви откъсват от действителността, тематиката да е друга. Защото изолацията, ако не е истинска, не знам наистина какво ще се случи до края. Е, че колко... Само си помисли, като говориш изолацията, ако не е истинска, ето това, което казваш, курсове, възможности, десетки, можеш си говориш да виждаш приятели, да си правиш конферентни събрания или срещи с хора. Айде сега да си представим, не знам колко ще ти е лесно, но преди 30-ти на години тази изолация, защото Гого Лозанов засегна и тази тема, която на мен ми стана много. Представяте ли си тази пандемия преди 30 години? Абсолютно си го представям. Аз ви го бях споменала преди време. Само пишем си, говорим си, имаме варианти, така които... Ма иначе пък въртяхме този телефон. Да, само домашен само телефон, да ефир 1, ефир 2. Това само е. Няма телевизия, няма интернет, няма нищо. Имахме едни... Как да няма телевизия, бе? Ами ефир 1, ефир 2, това телевизия. В смисъл само... Право не можеш да гледаш цял ден филми, ако искаш или нещо да направиш, да ти се случва. National Geographic и Discovery, какво по цял ден новини ли да гледам? Как нямаш избор? Не може. Имаше хубави предавания. Имаше по канал 1 и по канал 2. Хора, цял ден преди 30 години, цял ден наистина не можеш, нямаше много възможности. Дори за това да гледаш телевизия. Нямаше цял ден дори, мисля, че телевизия... В този смисъл, Гого Лозанов е абсолютно прав, че Фейсбук наистина май мутавчи
истински го създаде. Защото това е такава голяма възможност да общуваш с когото си искаш, а същевременно да спазваш пълната изолация на Евчето. Това е перфектно. Значи, аз ако сега нямам Фейсбук, продължавам да нямам Фейсбук, никога няма да имам. Между другото, Криса, вече Фейсбук не използвам, защото всички там са поудели с постове по темата, която е актуална. Да, и дори вече Фейсбук не използвам, защото всеки път, когато го отворя, няма нищо по-различно от... Ползваш ли всичките помещения в апартамента си? Мисъл, няма ли някой, който да се... Да се изолираш. Да се изолираш само на едно място, за да бъде съвсем пълна изолацията. Ползвам ги, Юли, да, тренирам в едната стая, в другата спия, на дивана, върша други неща. Така че това е изолация като отпреди. Той заговори за медийния пазар. Аз не съм съгласен с него, защото той казва, че пазара на фармацевтичната индустрия и медийния пазар остават незасегнати. Медиите са засегнати доста силно от ситуацията, но аз гледам на кризата, в която се намираме, като на своеобразен лакмус. В такива времена виждаш кой какъв е, виждаш коя медия каква е, виждаш дали медията има по-скоро информативна стойност или залага на шок, бомба, ужас, турбо 3000, вижте какво стана. И си... Проблема с медиите е, че са засегнати заради намалените реклами. И най-вече вестниците са засегнати, тъй като хората са изолирани. Но иначе за сайтовете... Но тук за медиите също имаше медийния експерт. Интересни неща каза, които се опитваме и ние да правим. Че медията, освен да информира, има и терапевтична роля, трябва и да забавлява. Така че се надяваме ние да го правим и ще продължим веднага след рекламата, когато аз ето ще дойда да ни говори за мода. Ще свърши това време. Ще говорим и за мода. Освен това, в едно младо, готино семейство ще бъдем малко по-късно с и многодетно, но всичко по реда си.